И здравейте хора, това е 8 епизод от поредицата и в този клип ще тунинговаме Toyota Supra. И нека да започваме. Стига само да... Ето я. И първо ще започнем с детите и след това с външния вид. Крец, ти купили си Тойотата? Уха, кога това е? Да. А, мивота. Да. Да. Не вот. Да. Не. Имам 830 000. Чули краят с 830 000? Не знам. Е, 20 000 за колата и... Да, 920 нещо е такова, може би. Не, да, нещо от колата и апдейтите. На Need for Speed. Ми сега ще направим за дрифт. Толкова. Ето толкова. Сега започваме с външния вид. Не знам. Иха, някакви отгоре как са надули музиката, човек. Я ви ме ти огледва как ще изглежда. Да. О, не, стоповете... Не, стоповете няма ги променям. Та буза, бе. Сета. Да... Тия вата колко сили музиката. Брат... Човек... От тия... Слушай са, от тия ако... Някак имам авторски права... Направо...
се садна човек. Кой ти инвайтва? Не още. Е, ти си ме инвайтнал и сме заедно даже. Не, не аз... Трябва... Ами, ще изчакаш. Не бе, спока, ще изчакаш. Ще е такова. Сега си стегля. Някакво такова. Ооо, от бързи яростни Тойотата, човек. Чакай само да вия нещо друго. Я това как... Ооо, не, това е по-яко. Чува се дали си направят така като бързи яростни. Тойотата. Абе, той имаш само един път. Ама има някакво лилаво, много лудо. Има едно лилаво, което е много лудо. Абе, на фаса, айде. Но в съка... Да бе, света. Абе, разбра. Бързи яростни. Дай джен такъв цвят да ги направя, човек. О, божечко, тия някакви тъпи песни пускат вече. Ай, брат, черни джанти, това е голям пръс. Абе, лудичка си. Ми, хора, това е нашата супра и... Сега да отидем да покараме. Защо не може да дрифти? Въпреки, че бих едно Ферари, да. А, брат, само изблъсквам ламбото, тя изобщо не дрифти. Е, давай някакъв друг рейс. Спок. Ще го изрежи и готово.
то това не дрифти. Нищо не става тук. Имам 36 000 човек. Ого. Айди ми, вика, от тебе ще бягат. Вземи си супра и от тебе ще бягат всички. Тя е много добра. Да преди, бе. Брат. Кауяне. Знаеш ли как дрифта? А, вън. И се блъскам в такова и се блъскам само в ламбутата тук, за да мога да направя някакъв дрифт без да крашна като куче. Ще ли да бяга ли всички от мене? Чуваш ли? Да бе, а викат ми, ще ли да бяга ли от мене, като съм бил с това, с супрата? Да. Е, не че не съм на първо да е. Не че не съм на първо да е, но пък. Пусна се. Пусна ме. Аз ще гоня с Вова срещу Вова. Това е лесно срещу Вовото, човек. Давай, то се пусна. Не знам, а сега ще крашам много тук. Убеден съм. А, не, финиширах. Нека по... И хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ми, тази кола не ме впечатли толкова много. В следващия клип ще тунинговаме... А, ето този Nissan. Ми... Чао и до следващия път.